Защо собствениците на домашни любимци да изберат Platinum пред която и да е друга храна? Platinum се отличава с иновативен, нов и неповторим FSG метод на приготвяне. Рецептата включва над 70% прясно, чисто месо, като всички съставки в храната са годни за човешка консумация. Споменахте FSG метод на готвене. Какво представлява методът? FSG технология за готвене в тенджера под налягане. Първо се нарязват парчетата месо, плодовете и зеленчуците и се поставят в съд за готвене. Тези съставки се слагат на бавен огън от 95 градуса. Важно е да се отбележи, че не се добавя никаква вода в съда за готвене. Нарязаното месо и зеленчуците пускат собствен сос, който прави влажността на храната достатъчно висока. Как се приготвят обикновените храни за домашни любимци и методът им различава ли се от този на Platinum? Екструдирането е метод, при който гранулираната храна се приготвя при много висока температура. При този метод на приготвяне се губят много от полезните качества на храната. Поради тази причина Platinum са разработили иновативната технология FSG, която не включва въпросния екструдер. След като методът на приготвяне е различен от традиционния, сигурно и гранулата изглежда по различен начин. Точно така. Гранулата изглежда по коренно различен начин от този, който всички сме свикнали да виждаме до момента. Гранулата на Platinum е уникална по вид и текстура. Гарантирано всеки домашен любимец ще я хареса. Вече имаме наши пациенти, на които техните стопани се увериха в това. Гранулата е мека и лесно може да се счупи с ръка. Освен това е сочна, ароматна и лесна за сдъвкване. Има ли още нещо, по което може да различим Platinum от останалите храни за домашни любимци? Да, дори ще демонстрираме, докато разказвам. При традиционната храна всяка гранула е покрита със слой нишесте и мазнина. Този слой трябва да се разпадне в стомаха, преди да започне същинското й смилане. Тъй като това отнема доста дълго време, при което гранулата увеличава обема си, тогава е и възможно да се получи и превъртане на стомаха. При храненето с екструдираните гранулирани храни е нужно кучето да се предпази по-дълго време от движение и физическо натоварване. За разлика от всяка друга гранулирана храна, Platinum е високо усвояема, престоява много по-кратко време в стомаха. Бихте ли разказали за TÜV сертификатът, който виждаме на всеки пакет на Platinum? Разбира се, Platinum решават да се подложат на одит, а именно Комисия за TÜV с цел да се провеждат регулярни и независими тестове за храната. Комисията проверява количеството прясно месо, съпоставяйки го с информацията в сайта на Platinum, както и всички рекламни материали. Разбрахме за сухата храна за кучета на Platinum, а при мократа храна има ли нещо по-специфично и различно? Мократа храна на Platinum също се приготвя с FSG метод на готвене. Прясното месо се готви във вакуум при ниска температура, като се използва само собствения му сос. Platinum използват картонени опаковки Tetra Recart, тъй като температурата в сърцевината на прясното месо се достига по-бързо през тесните страни на опаковката, отколкото при останалите консерви. Мократа храна, приготвена с FSG метод, е предимно варено месо, което означава следното за вашето куче. Изключително вкусно меню, питателна като барв, бързо смилаема и намалява риска от превъртане на стомаха, тъй като не набъбва. Може ли да ни разкажете и за котешката храна на Platinum? Котешката храна на Platinum, Meat Crisp, е иновативна, здравословна храна за котки. Съдържа естествени микроелементи и аминокиселините на прясното месо. А защо гранулата на котешката храна е по-различна от тази на кучешката? Гранулата за котки не е мека, като тази за кучета, защото котките предпочитат храната да им бъде хрупкава. Храната съдържа 82% прясно месо, естествени съставки, без атрактанти, без зърнени култури, не съдържа глутен, питателна и лесно смилаема, обогатена с таурин.